на всички тази вечер. Добре дошли на третата вечер на Джобен фестивал. Здравейте на най-малките готини хора там отстрани. Здравей, принцеса. Аз съм Светлю. Аз съм директора на Джобен фестивал. Директор звучи много така, като не е някаква голяма институция, обаче все пак сме 10 години, така че имаме право да се наречем нещо, каквото си пожелаем. Предните две вечери минаха много яко. Имаше много хора, имаше концерти, снощи беше много яка киновечер с готини дискусии. Надявам се и тази вечер така да се получи интересна. Идеята на Джобен фестивал е да провокира хората, които гледат изкуство и хората, които правят изкуство, да контактуват помежду си, да се срещат с публиката си. Може би това е много мъничко пространство, което ни събира изобщо в ателие Пластелин. Всъщност това предизвиква. На по чаша вино ние също заедно с хората дори навън или сега в разговор след като видим творбата, може да проговорим и да получим обратна връзка за това, което правим. Отделно, също за нас артистите, които творим, е важно да се познаваме един друг. Да се следим като някакъв часовник, да се следим какво правим и докъде сме стигнали в изкуството, защото ние сме това поколение. Следващото ще е друго, ще дойдат нови хора, но ние искаме да знаем какво правим, къде могат да ни открият хората. Така че когато се представяме тази вечер, моля ви, казвайте, ако имате други изяви, на други места, където могат хората да ви гледат, моля да се кажете ги. В момента излъчваме на живо, така че това е нещо, което увеличава пространството на ателие Пластелин. Много е важно да кажем, че ателие Пластелин е 14 годишна история. Благодарим на Ники Богдан, която е точно ето там, Богданова, която отзад може да я видите. Тя е една от първите хора, които са стъпили на това. Тя даже се е борила за това място да го има. Така че наистина и ние и благодарим като артисти, които по-късно сме се присъединили към екипа. Така ще започнем вече Джобния фестивал, защото трябва някога и да свършим, нали? Иначе може да си караме така безкрайно. Първото нещо, което ще представим е на Ани Икономова. Той е тук горе, след малко ще може да го видите вече, когато разрешим, но заповядайте, здравейте, влизайте. Няма никакъв проблем, влизайте. Ани, заповядай и тук на сцената да ни разкажеш малко за живот в розово. Здравейте ми, това е пано. Стана така някакси концептуално, но беше един проект отхвърлен. В смисъл, бях поканена за един проект специално. Ми беше обяснено, че специално съм поканена. Да го направя много бързо, за 3 дни, ако може. И аз се съгласих да го направя и когато го пуснах в интернет, видях, че платформата е затворена за всички проекти и вече има около 5 човека, които са кандидатствали и 2 са спечелили. Mm-hmm. И много се ядосах. И така около половин ден не можах да работя. След това седнах да го прегледам пак много. Пък в началото мислех, че проектът е много тъп. Заданието е много тъпо, нали? Обаче след това, като го разгледах, видях, че всъщност ми харесва дизайна и реших да направя нещо с него. И така няколко месеца непрекъснато правех дизайни. Се получи едно голямо количество и реших да направя едно пано. А ти ни изпрати друго, когато кандидатстваше за фестивала. Да, те са няколко варианта. Да. Добре, каква е символиката на Добърмана в костюм? Това е нещо, което виждаме. Ами всъщност точно това ми се стори, че е тъпото, защото аз не бих го направила, никога не бих се сетила сама да направя Добърман с костюм. Такова ми беше заданието. Аха. И след това вече започнах да го обработвам. И накрая се получиха едни концептуални пана, които може така с Демиан Хърст да си поговорим на тема пана. Или с всеки друг, който мисли, че не мога да се сравня с Демиан Хърст, да речем. Мисля, че даже са по-яки от неговите, но това е въпрос на дискусия.
Добре. Ние те познаваме от предишни издания на фестивал. Имаш, това е нещо, което може би първите години беше подобни дизайни беше предлагала. Думите са ти живописни, мисля, че си спомням повече. Да, в началото повече дигитални работи правех. Сега по-класически техники. Тъй като последните години се обучавах в класическите техники. А преди това само дигитално, само дигитално. Сега комбинирам с работа дигитално, с... Миналата година даже мисля, че имаше така църковно-славянски икони. Да, точно. Предния път. А кажи ни, понеже Ани и заедно с Николина водят едно ателие за рисуване, можеш ли да кажеш няколко думи за това? Отскоро правиме това ателие, така че събираме и деца от 8 клас до 12 за обучение класическата програма и за възрастни. Смисъл, всички от 19 до 100, смисъл не деца, също са поканени за обучение в нашото ателие. Пак класическа програма. Имаме една алтернативна за тези, които вече са учили нещо. За тях е по друг начин, но имаме входно ниво. Определяме входното ниво и разпределяме по групи, така че тази инициатива продължава, така че който желаем. Добре, това надявам се и хората, които ни гледат през интернет също да се зарадват. Дано. Да, нещо друго, т.е. къде могат да ви открият? Как се казва? Може да ни откриете Ателие Имаго във Facebook и Ателие Имаго blogsoft.com е сайта. Добре. Супер, добре. Може после да си поговорите с Ани или вече да обсъдите тази картина или пък да поговорите за ателието, така че да й благодарим. Благодаря. А сега искам да поканя безброй усмивки.